Активирай в БНТ Нюс, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюс. Започва строителството на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй, подготвя се и 8-мия ядрен блок. Първият етап трябва да завърши през 2033-та. Енергийната комисия в парламента разглежда ветото на президента Румен Радев върху промените в закона за енергетиката. Напрежение по време на срещата на съвета за сигурност на ООН, Израел поиска оставката на генералния секретар Антонио Гутериш. Задълбочава се хуманитарната криза в Газа. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Започва строителството на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй, подготвя се и 8-ми ядрен блок. Това обяви в началото на правителственото заседание премиерът Николай Денков. Избрана е уникална технология на реакторите, която позволява бърза промяна на мощността им. Строителството на 7-ми блок трябва да завърши през 2033 година. Сега от Министерския съвет включваме Ирина Цонева с още подробности за новите енергийни мощности. Здравейте! Премиера Денков определи това днешно решение на кабинета като едно от най-важните за това правителство. Каза, че с 500 милиона лева допълнително ще бъде капитализирано предприятието, което ще отговаря за реализацията на проекта и то ще преговаря с фирмите, които трябва да построят 7-ми блок. Вижте още от думите му. Със същото решение ще започне подготовката и за 8-ми блок на АЕЦ Козлодуй, тъй като плана е двата да вървят успоредно като строителство и в рамките на 2-3 години да бъдат готови и двата блока, които са нужни за енергийната система. Тяхната обща мощност е 2300 мегавата, с което те значително надхвърлят мощността от 1760 мегавата на затворените първи до четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Освен това, технологията, която е избрана на тези реактори, е уникална в света. Тя позволява да се променя два пъти в много кратък срок мощността на реакторите, което е изключително важно за стабилното управление на енергийната система, когато влезат в действие. След няколко минути очакваме премиерът Николай Денков да отговаря и на журналистически въпроси по актуални теми. Разбира се, първият от тях ще бъде как ще отговори правителството, Ирина, на обвиненията, че има член на кабинета. Прекъсвам те, защото в този момент започна да говори президентът Румен Радев. Да го чуем. България задължително трябва да развива своята ядрена енергетика. Но за да бъде този процес устойчив, ефективен и ефикасен, трябва да се проучат, анализират и съпоставят всички възможни варианти по редица важни параметри. Локация, лицензи, безопасност и най-вече време и средства за изграждане. Това не се случва. Явно АЕЦ ще се изгражда като магистралите на тъм. Дерогацията на Лукойл Нефтохим предизвика турбуленция сред управляващата коалиция. Вашето мнение какво е по тази въпрос? За Лукойл искам да ви кажа само следното. Как назначеното от мен служебно правителство успя да убеди Лукойл най-сетне да регистрира своята икономическа дейност в България, да внесе авансово 180 милиона корпоративен данък, при положение, че за всички предходни 20 години такъв данък е в размер събран на 70 милиона. Как успя това правителство да гарантира устойчивата работа на рафинерията и да свали цените от 3,50 на 2,40, а сегашните управляващи не могат. Време е вече да се задават правилните въпроси
и то към когото трябва. А дерогацията, да на... ако бъде отменена защо бързо... Смятате? Защо смятате? За дерогацията може ли само да довършим? Ако дерогацията все пак се откажем от нея, това как ще се отрежди върху българската енергийна система? И правилни ли са заплахите на политиците към локал? Има ли реален риск да видим проблем с доставката на горивата? Естествено, че има риск и от дефицит, и от повишени цени. Но ние тези разчети така и не ги видяхме. Както не видяхме и аргументирани разчети и модели за закона за енергетиката, касаещи пряко толкова важен въпрос, който касае благосъстоянието и устойчивото развитие на българската енергетика и икономика. Точно за това аз върнах и закона в парламента за повторно обсъждане. И искам ясно да кажа, че в несекващите караници за влияние, за пари, за постове, управляващите забравят най-важното, че носят отговорност преди всичко за сигурността и благосъстоянието на хората. Националната сигурност изисква управлението да гледа отвъд постовете, отвъд своите интереси и мандати и да върне фокуса си върху проблемите на обществото. Благодаря. Има президент, заедно с Козлодуй. Моля ви, господин президент, за Козлодуй. А преди минути енергийната комисия в парламента отхвърли ветото на президента Румен Радев върху промените в закона за енергетиката. И още за заседанието от Николай Минков, стана ли ясно дали Лукойл ще бъде задължена да плаща такси? Добър ден и от Народното събрание, но първо да се върнем към ветото. Въпреки изявеното нежелание на Продължаваме промяната Демократична България вчера да участват в извънредно заседание и дори да бъде свикано от председателя на парламента Росен Желязков, за да не бъде използвано за политическа агитация. Днес ветото на президента в енергийна комисия беше отхвърлено. Против гласуваха от Възраждане, БСП и от Има такъв народ. А колкото до темата Козлодуй, тя също стана част от коментарите на депутатите от енергийната комисия преди днешното заседание. Делян Добрев заяви, че ще настоява дружеството, което ще изгражда новите мощности, да не с капитал 500 милиона, а 1 милиард и 600 милиона, цитирам, за да не може парите да бъдат взети от финансовия министър и похарчени, а да отидат по предназначение. Иво Мирчев заяви, че това е правилна стъпка на правителството за енергийната независимост на страната. Колкото на въпроса ти, Гале, за Лукойл, Делян Добрев, председател на енергийната комисия, размаха пръст на икономическия министър Богдан Богданов, който вчера обясни, че няма как държавата да прибере нужните средства от Лукойл, тъй като има несъвършенство в законодателството. Иво Мирчев пък продължи да устоява позицията, че трябва да се прибере дължимото от Лукойл. Вижте. Две теми. Едната е свързана с въпросните 500 милиона, които Денков каза, че дължат и ще внесат другата седмица. Втората тема е с вноските в енергийния фонд, който, както вчера ви обясних, ако отхвърлим ветото в зала в петък, Лукойл трябва да почне да прави от вторник вноски в размер на 3 милиона лева на ден, които 3 милиона лева да се връщат на хората под формата на 73 стотинки отстъпка за бензина и 73 стотинки отстъпка за дизела. През последната година Лукойл направи рекорд по печалбата, която реализира благодарение на разликата в цената между Уралс и Брент. И това, което трябва да случи, е Лукойл да си плати всичко, което дължи на българския бюджет. За съжаление, тези дългове не са от сега, те са от 2007-2009 година. И трябва да погледнем и малко по-назад, да видим правителството преди това, дали по някакъв начин Лукойл се облагодетелствала и е сплащала по-малко данъци на българския бюджет. Сега отново включваме Министерския съвет, за да чуем коментарите на премиера Денков. Разбира се, за хората, които през последните месеци подготвихме проектите и обсъждахме с парламентарните групи за промени в законите, свързани с развитието на правосъдната система, това не е изненада. Усилието, което беше
положено през последните месеци, почна да дава резултати. Първият резултат беше премахването на механизма за наблюдение на България. Това е втория, който получава такава международна оценка. Има също така много позитивна подкрепа и оценка през последните дни от Европейската комисия. Така че резултатите вече почват да получават международен отзвук. Това, което веднага искам да кажа, че все още България на 59-то място от 142 страни, предпоследна в Европейския съюз, така че тези успехи изобщо не трябва да ни успокояват. Има още много работа и ние ще работим така, както сме заложили в нашата управленска програма. Кажете ни вашата лична оценка за посещението ви в Австрия. Кога България ще получи да за Шенген? И другият ми въпрос е свързан с това, което анонсирахте в началото на заседанието на Министерският съвет. Повече подробности да ни дадете около строителството на 7-ми и 8-ми реактор на АЕЦ Козлодуй. По отношение на очакванията за Шенген, още вчера сутринта на летището, преди да полети самолета към Австрия, казах много ясно, че не може да се очаква за един ден да се промени на 180 градуса решението на Австрия. Но в дипломацията е така, трябва да се работи упорито, системно, за да може всички да бъдат убедени, че правилното решение е България и Румъния вътре в Шенген, зоната Шенген. Вчера това, което успяхме да направим, на всички срещи и в парламента на Австрия, и в срещата с канцлера, и в срещите с австрийския бизнес, ясно да обясним нашите аргументи и срещу тях нямаше никакви възражения. Всъщност, това, което каза канцлера пред медиите в Австрия, че той няма никакви претенции политически или някакви други по отношение на Румъния и България, той има проблем с затворените граници, на които има проверки между Австрия и съседните страни. Така че разговорът продължава. Той ще продължи утре и в други ден в Брюксел, когато имаме Европейски съвет. И тези аргументи отново ще бъдат казани, за да стане ясно, че ние всъщност можем да помогнем с нашето участие вътре в зоната за решаване на проблемите, които притесняват Австрия. По отношение на 7-ми блок, по същество започва процеса, с който се структурира компанията, тя се финансира, която ще осъществи строителството на 7-ми блок. Индикативният срок е до 2033 година, но това, както знаете, са доста сериозни усилия, инвестиции и средства, така че реалната работа започва с това решение. По отношение на 8-ми блок е необходимо да се направи оценка на въздействието на околната среда. Знаете, че това отнема време. С това решение ние стартираме процеса по оценката на въздействие. Живо Ирина Цонева, да ви попитам по актуалната тема Лукойл. Кога и дали компанията ще плати необходимите суми и как ще отговорите на хвърлените вече обвинения, че във вашето правителство има хора, които са на хранилка в тази компания, цитирам? Първо, в последните няколко дни чувам приписани на мен думи, които никога не съм казвал. Това, което ясно съм казал, е, че Лукойл са поели ангажимент до края на годината да платят всички данъци, които се полагат съгласно нашето законодателство и да не се опитват да ги отлагат, тъй като имаше такива възможности. Никога не съм казвал суми от типа на тези, които бяха лансирани от други участници в тази среща. Така че голяма част от информацията, която беше предоставена от други лица, всъщност е по-скоро дезинформация, отколкото информация. Съжалявам да го кажа, знам, че има очаквания, но правителството, аз лично, ние трябва да спазваме законите. Лукойл пое ангажимента да изпълни законите така, както са заложени в момента. Това, че някой е направил калпави закони, съжалявам, че ще използвам този израз, не означава, че ние трябва да нарушим закона, за да изпълним нечии желания. Трябва да се спазват законите.
Чухте премиера Денков по актуални теми. Продължаваме с другите новини от деня. Започна делото срещу близнаците Валентин и Борислав Динкови, които са обвинени в укриване на тялото на Димитър Малинов. Той беше убит преди 3 месеца в ловдиското село Целапица. Преди съдебното заседание близки на Митко протестираха пред съда. Сега са пред прокуратурата. Там е и Димитър Димитров с още информация за протеста. Да, здравейте, близки роднини и приятели на Димитър Малинов от Целапица дойдоха на мълчалив протест пред съдебната палата в Пловдив. А сега тук пред прокуратурата скандират убийците в затвора, чадъра е голям, справедливост за Митко. Разпоредителното заседание по делото за укривателство срещу близнаците Борислав и Валентин Динкови беше съвсем кратко. Съда прекрати съдебното производство и върна делото в досъдебна фаза заради открито съществено процесуално нарушение. А то е, че всеки от обвиняемите близнаци е заявил различна версия за своята съпричастност към обвинението. Един от тях при разследването е заявил, че не се признава за виновен и само е наблюдавал, докато другия признал, че е спомогнал тялото на убитото момче да бъде укрито. Според съдията това нарушава правото им на защита и е трябвало всеки от тях да бъде представляван от отделен адвокат. Прокурорът беше изненадан от решението на съда и заяви, че след като е изнесъл обвинителния акт, е бил убеден, че няма допуснати процесуални нарушения по време на разследването. А протестиращите, както чувате, настояват и за нов следствен експеримент, и за обвинение за близнаците за съучастие. Чуйте още. За мен това е недопустимо, те да се водят само укриватели. Не знам защо се случва всичко това. Вчера ми беше отказано. От окръжна прокуратура нов следствен експеримент. Няма смисъл да се прави нов следствен експеримент. Искахме да докажем, че там не е мястото. Ние държим на двамата близнаци да им бъде повдигнато обвинение в съучастие за убийството. Те са участвали в прикриване на следите и в заравянето. Значи, ви трябва да са според вас присъдите. Ключовата роля се състои в това, че Борислав го е извикал да излезне навън, но с какво го е примамил, ние нямаме данни. Преди да бъде върнато делото, адвокатката на близнаците поиска то да се води по съкратеното съдебно следствие. Димитър Димитров за протеста в Целапица. Прокуратурата ще поиска постоянен арест за тримата задържани след грабежа на възрастен мъж в района на Видин. Те бяха арестувани в понеделник вечерта след гонка с полицията. Днес ще им бъдат повдигнати обвинения. Още един от групата е обявен за общо държавно издирване. Както вече ви съобщихме, екшенът се разиграл след като автопатрул се опитал да спре колата за проверка, но шофьорът и тримата му спътници се опитали да избягат, като изхвърляли и пари. По-късно установено, че са ограбили 85-годишен мъж от близкото село Макраш, когато заключили в дома му. Откраднати са близо 19 000 лева. Задържаните са криминално проявени, като единият е излязъл преди няколко месеца от затвора, където е излежал присъда също за грабеж. Те са познавали възрастния мъж, като преди месец и половина са правили ремонт на покрива на къщата му. Забелязва автомобил, който се движи в посок от село Раковица към град Грамада. Подава светлин и звуков сигнал за спиране на автомобила, след което автомобилът спира, от него излизат три лица и започват да бягат. Нали? При излизането от автомобила изхвърлят банкноти, български банкноти. Служителите не се поколебават, тръгват след лицата и задържат трите лица. Той е бил заключен, но входната му врата, когато са проникнали в къщата, е била отключена, не е била заключена вратата. Всъщност те са имали свободен достъп до мястото, на което живее дядото. Познавали ли са го? Познавали са го, тъй като преди месец и половина са работили при него, правили са ремонт на покрива и вероятно тогава са видяли откъде влиза евентуално, за да извърши съответните разплащания с тях. Напрежение по време на съвета за сигурност на ООН, реплика на Антонио Гутериш, че ударите срещу цивилни в Газа, очевидно нарушаване на международното право, разгневиха израелския външен министър. Първият дипломат Ели Коан заяви, че след 7 октомври няма място за балансиран подход спрямо Хамас и че палестинската групировка трябва да бъде, цитирам, изтрита от лицето на земята. Задълбочава се хуманитарната криза в ивицата Газа, която вече повече от 2 седмици е подложена на масиран израелски обстрел. ООН предупреждава, че до края на деня вероятно ще се изчерпат и последните запаси от гориво на болниците в палестинската територия.
مرتك وأحمد وأحمد وهالة وهالة وأمول وأمولة وأنت 100% طلعوا هلقيت كلهم عايشين في الشلال اطلع يلا كلهم عايشين مرتك طلعناها وأمونا طلعناها وهالة طلعناها وأمونا طلعناها وشرف أمي في الشلال تضايق طيب от светлина в живота на едно палестинско семейство. Още в мига, в който спасителен екип достига до затрупан мъж в Газа. Единственото, което той иска да знае, е дали семейството му е оцеляло. Блока, в който живее ли семейство Агва, е сравнен с земята. Но като по чудо, цялото 5-члено семейство се е спасило. Тази история е само една от многото на жителите на ивицата Газа, които втора седмица са подложени на ежедневен обстрел. Без възможност да напуснат палестинската територия, без ток и вода, хората са принудени да разчитат единствено на хуманитарна помощ. А такава до момента почти не е допусната. Едва 3 конвоя с храна, вода и лекарства са получили разрешение да влязат в ивицата. ООН предупреждава, че до края на деня горивото в болниците в Газа ще се изчерпа и тогава вече ще бъде почти невъзможно да се оказва първа помощ на стотиците ранени. В непрогледен мрак, ако не броим фенерите на телефоните, така медиците посрещат линейки в тази болница в град Газа. Израел обаче за пореден път подчерта, че няма да позволи доставките на гориво. Напрежението се покачи и по време на съвета за сигурност на ООН. Генералният секретар Антонио Гутериш изрази притеснение относно задълбочаването на хуманитарната криза в Газа и подчерта, че живота на цивилните трябва да бъде неприкосновен. Настоя и за незабавно прекратяване на огъня. Дълбоко притеснен съм от тези очевидни нарушения на международното право, на които ставаме свидетели в Газа. Нека бъде ясно, нито една страна във въоръжен конфликт не е над международното право. Видимо разгневен, израелския външен министър отговори на Гутериш, че докато те разговарят, малки деца и бебета са в ръцете на Хамас. Тези деца не са сторили зло, не познават злото, но са жертви на злото. Стават свидетели на неща, които е трудно да се опишат с думи. Господин генерален секретар, в какъв свят живеете? Защото това определено не е нашият свят. След размяната на реплики в залата, израелският първи дипломат отмени планираната си за след заседанието среща между него и Гутериш и настоя генералният секретар на ООН да подаде оставка. Завършваме с новина за победа. Григор Димитров се класира за втория кръг на тенис турнира във Виена. Подробностите в спортните новини. Успешен ден! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.